То. Здравейте, дами и господа, аз съм Криш 8, тук с мен е Световно известния XX Kinguic. XX Kinguic и това е Хомо. Спомняте в първи епизод започнахме. Ако сте го гледали Да. също. Започнахме да го правим и това е то. Здравейте, я представи, чакай, чакай. Не. С такива млади за така Стига, че ще прибия, ако искам. Сега само да валя една стрелка от така полшените, че ще прибия. Сега, значи, ние имаме план, който ще правим днеска. Сега ще ви покажа, чакай, ела да покажем моето, какво беше то, бе? Какво беше то, как го кръстил? Нареждай ги малко ти, какво бе? Абе, мързма, ти как го беше кръстил? Простяри. Не, беше нещо друго, моята цигани или ко? Не, моята казаря, да. Да, голяма работа, простяри. По толкова Грозно е. Да, знам. Сега ще зачаткам, бе. Кома килиш, ма? Киля, бай. Ой, чек, ще пазиш Сега лота. ще се бориш лата, цигана. Бе, я мога, така Айде. Сега, Какво ще правим? Тук бях почнал да правя. тук е втория етаж. Фермата. Няма нищо, така няма нищо. Чакай, ела горе, ела. Много ясно, че няма нищо. Мачек, какво се прави? Ще сложим тази стъпка пак, нали? Вчера казахме, че няма да слагаме. Ама гатели. Махай го, да го знам. Аз да знам, ти какво мислиш. Чакай малко. Да. Ела на стълбите, ела на стълбите. Ела на стълбите, малата. Чай да го правя. Хед съм върху теб. Таки не фани. Аз ако съм го направил от тебе. Няма. Защото си научи. Чакай малко, че му лагна. Грипна са. Имаме 4 енда ферми, не знам откъде са, трябва да го пребия, защото не ми казал. Чакай, ей, до сега копа, значи... От кома, дето грабихме. Да, ние ограбихме една къщанина с дети, ние сме най-готините пичове. Не са дети. Какво да направим? Де я знам. Но ние ще търсим... Омага сори, че ще дарих. Я сме килио, бе. Скиля. Спокойно. Чакай малко, пече ми са глада, чакай, май прасни, сега ще убия. Колко му това, което се Няма прасни, сега ще виж какво ще стане. Само да прасни. Стига, да не Абе, кога ти нещо кажеш, малко да пребира. Чакай малко, чакам си глада. Казах ти да не ме пребиваше! Не сте видяли в нашия филм. Стига, престани. Добре. Само не ми казва истински. След едно аз трябва да ударя. Искаш да прасна с една кофа стола? Стига. Чакай, какво търсих аз? Имаме един недър стар някъде. Имаме недър стар, ще направим някакъв тъп, ще да викам. Какво бе? На странен редстон ли намери? Омага бана по тебе. Да направим някаква автоматична ферма, че ма мързи сам да си я обирам. Знаеш колко ми показа тебе? Не, нищо. Чакай, печем са голда. Какво да направим? Омете. Някой да правя. Трябва да се певенкам. Аз си играя и да чакам. Нямаш ли кофа с вода, бе? Кофа с вода? Къде беше тя? Ние имахме един тъп безкрайен половин извор, защото този го домързя да направи безкрайен извор. Извор? Ти пък си много тъп безкрайен. Я мука е. Безкрайен извор. Идвам с чаткам, писна ми от тебе, дребос. Такъв. Внимай. Дребос, аз съм по-голям от тебе, ма. Да, с няколко месеца, внимай бе. Знаеш колко му тука? Дали ще изгуби? Стига си макилил, бе. Спрях тук, защото на тебе много ти лаги, бах ти лаговия компютър да ти имаш. Да, ти много знаеш. Това е къв. Стига си макилил, бе. Ти представи, Чакай, оглеждам къща. Така, вчера мисля, че казах, че има една крипър глава, да се сложа, да му видиш. Аз я видях, бе. Не, крипър главата гледам, аз с крипър глава съм да се слагам. Тя ще гледам. Сега съм с нова мода, вижте най-хубавата модичка. Аз съм крипър глава. Жалкото е, че аз не ми има гледат. Защото този тук пича. Аз ще бия на F1, да знаеш, няма виждам къде. Не, обърни се и тогава сам да ме видят. Ето е новата мода, дами и господа. Крипър глава. Свижете си я, убийте 100 крипъра и си я вземете. Така. Другата мода е слайм глава, която вчера показах. Я се опущай. От тук беше къщата, мисля, някъде.
Къде? Трябва да обера този айранч някой. Аз пък ми си взе такова. Ама гъбе, трябва да се направи дъмък. Той има една, аз си направих една. Да. Дай ми другата ти. Да, аз си направих една. Не, тя вчера нали аз ти дах една, бе. Даре, тя е пушена изкабяна. Ами къде е? Ползвай нея. Ами в мене, бе! Нали О, в тебе е била. Бе, ясно газа. Ма кой бе? Ето моята, аз си взема кирката форчен, ако намерим диаманти. Ама, бе. Тя каже на един мой урод и аз ма кирката. Всъщност още е. Ама човек, изоставена ми. Сега я намеря, аз ти казах в началото на епизода ми се или преди да почнеш да снимаш. Така че съм намерил някаква изоставена мина. Така. Сега ще намеря, защото аз съм професионалист, а не май ти виждам мити. Знаеш колко ми? Чакай, че аз се разхождах някъде на около смитка. Беге, бе! Я, Беге, бе, дика ми. чакай, влезнам се за тебе. Трябва да ти мерна име. Виждам ти името много леко, обаче ще го виждам. Знаеш колко ми? Значи, тук трябва да е майншафта. Аз тук. Ама га сложи се точи върху айрон. Айрон е ценен. Знаеш колко ми? Е, тук, ама гъе. Овчек, аз се разхождах и тъсмина и намериха някакви... Дами и господа. Намерих 38 3 често. спаунера. 2 спаунера намерих, да знаеш, на едно място, обаче не помня точно къде. Не беше ли над къщата, ми каза ти? Не, имаше един над къща, обаче аз се разхождах също и намерих значи един до друг. Един спаунер на отровни паяци и спаунер на скелети, мисля. Може да се фармим стрели. Да намеря. Ама аз съм айрон, мусър, тъй че дори ти да го намериш, аз ще телепортна. Овчек, аз те виждам и забравях, че имам телепорт. Много си мисля. Трябва да се телепортна. Сега, дами и господа. Ча-ча! Айде, пристани, бе! Айде, бягам. Кой има така? Чуват паяц, човек, ела. Чуват паяц, ела. Мисля, че има спаунер. Чуваш ли ги? Чакай.